ако не бъдеш оптимист, за какво тренираш? Аз го вярвам и винаги съм го искал. Виждате, че когато най-неочаква стават нещата, нали, тук не очаквах, че мога да направим такива чудеса на тази олимпиада. А ние направихме наистина повече, отколкото всеки един очаква от нас. Не само тук в България, но и в цял свят. Нали? Така че този отбор има голямо бъдеще и ако работим от днеска за другата олимпиада, защото те така се взимат медалите, един цикъл 4 дни трябва да се работи здраво, не една седмица преди да почне олимпиада. Имаме голямо бъдеще, защото отбор ще се запази, а другите отбори така приключват по двама-трима състезатели, така че ще бъде по-лесно и може би тогава ще е много реален медал. Как си обясняваш успеха на нашия отбор, защото нямаше предварително големи очаквания ли след всичко, което се случи? Може би не сте били обременени или какво? Да, и това го има. Когато от тебе не очакват нищо и едва ли не те изпращат като турист, тогава правиш чудеса и ние го доказахме. Въпросът е, че на тази олимпиада имаше един много сериозен колектив и всички играехме задружно, не се гледахме лошо и всеки гледаше прави грешката на другия. А това в спорта е много важно, особено в нашата психологията и колектива. Така че ние доказахме за пореден път, че в спорта няма никаква логика и примерно ако сравняваме отбора, който беше на миналата олимпиада и тръгна за медали и тоя, виждате каква разлика в касирането. Как го изградихте този колектив? Как успяхте? То няма как да се обясни, защото много набързо станаха нещата, но още от лагера в Белгия така тръгнаха нещата и се виждаше на тренировъчния процес, че всеки един иска да направи повече за другия и да покаже, нали, че този отбор има бъдеще и наистина е турист на тази олимпиада. И видяхте, като фанахме един ритъм, как почнахме да играем, с какво желание, с какво себе раздаване и с голяма увереност. Нали. Съжаляваме и за малките шансове, които имахме и срещу Русия, и срещу Италия, да вземем медал, да направим нещо по-голямо, но пак казвам, с оглед на очакванията, аз мисля, че това е равносилно на медал. Кой най-много от младите ти изненада в така позитивен план? Всички, абсолютно всички, го казвам с чиста съвест, аз го казах и на тях. Това за вас е нещо невероятно, вие ще го осъзнавате тепърва, като си отидете по клубовете, като поздравяват ваши колеги, ваши треньори. По друг начин ще ги гледате. Абсолютно, да. Даже Тошко Скримов вече му предлагаха да бъде капитан на отбора си в Пари Волей, а той е на 22 години. Така че доказал е с играта на олимпиадата, че е спечелил доверието на треньора, на целия клуб и на създателя. Така че и за всички момчета, които бяха в този отбор, абсолютно, смятам, че има голямо бъдеще пред тях. Тъй като си играл и с предишния отбор с Матей, чухте ли се, поздравили ви? Предполагам, че ви е гледал мачовете. А гледал се сигурно, но не сме се чували с Матей. Аз съм сигурен, че всички се радват и Матей, и Андрей. Наистина, защото това все пак е за цяла България и за българския волейбол. Нали? Плюс това, без очаквания четвърти на олимпиада, нали? Само се молихме да бием Англия и Австралия, толкова стана. Сега да не забравяме, че си го върнахме на полета, които са ни черна котка. Победихме ги. Те може би така, не може би, аз доста над мен подходих към нас, защото като се разминавахме в Олимпийското село, те гледаха на другата страна и не поздравяваха. Нали? Съедно, че ние сме никои. И видях, че съдбата връща, бави не забравя. Един хубав бой им фърлихме и дано това имам лица на охот. Аз се радвам също и за матча с Италия. Наистина показахме един страхотен волейбол. Ако бяхме издържали така на посрещане за матча за третото място, повярвайте, пак щяхме ги биеме, но това е спорт. Ти правиш ли паралели между това, което сега случи и футболното лято 94-то? Защото много си приличат нещата. Да, приличат си горе-долу, си приличат, но няма какво да сравняваме нашия спорт с футбола. Но ставихте такива емоции, да, на хората. Емоции, предполагам, чувах поздравления, SMS-и, нали, четях какво пишете вие, журналистите. Хубаво, ние се радваме много, защото наистина това, което ние положихме като труд, вие го оценихте, журналисти, фенове и всички хора, които обичат волейбола в България, което страшно много нарадва и се надяваме, че за напред няма да подвежда. Наричат ви отбора на народа вече, всички? Еми, честно ти кажа, нормално е сега. Аз съм 10 години в този отбор. От 2006-та, така като ни тръгна нагоре, нали, от световното трето място, като го взехме в Япония. Наистина в колективния спорт в България за сега показваме добри резултати. Надявам се така да се запази още дълго време и наистина аз имам голямото желание да усетя тръпката от един финал на голям форум, било то световна олимпиада, европейско, защото мисля, че да го заслужава волейбол. Пожелавам ти го от сърце. Ще се видим.